Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мои гости са Пламен Юруков, бив лидер на СДС, и Михаил Кръстев, журналист, редактор и в платформа Консерватор. Повода за нашата среща тази сутрин е един анализ, публикуван в вестник Политика, Белград. Австрийската консервативно-зелена авантюра беше заглавието на този анализ, адресиран по повод коалицията в Австрия между Австрийската народна партия и партията на зелените. Разбира се, както беше отбелязано, партията на Себастиан Курц спечели 37,5%. Тя е победител на тези избори. Зелените са четвърти по ранг с 13% и нещо отгоре. И може би наистина вариантите за коалиране биха могли да бъдат и различни, но, както беше отбелязано, партията на Свобораза беше причина за един огромен корупционно полушпионски скандал, който доведе до оставката на Себастиан Курц, който развали коалицията, отиде към избори, и може би с тази нова формула се търси едно осъвременяване на европейския политически профил на Австрия. Откъдето вече отиваме към тема консерватизмът и предизвикателствата пред Европейския съюз. И понеже Великобритания буквално след броени дни предстои да излезе от Европейския съюз, единствения консерватизъм, за който си струва да говорим в такава комбинация, е българския. Затова сега ще говорим за българския консерватизъм и предизвикателствата пред Европейския съюз. Има ли ярък изразител на консервативни идеи сред политическото представителство в България, господин Юруков? Това е една много интересна тема, защото и в световен мащаб, и в, да наречем тази 200 годишна история на консерватизма, и даже и 250-300 годишна история на консерватизма, много хора, които не са наричали себе си консерватори, и след това са били извеждани като такива, най-вече заведи политиките по определени въпроси. От друга страна, Александър Хамилтън, един от бащите основатели на консерватизма на Съединените щати и явен консерватор, той е бил за граници, за протекционизъм. В същото време Роналд Рейган и Маргарет Тачев са били за либерална икономика. Така че това, което говорихме, консерватизма се познава по това, по начина, по който реагираме на определени проблеми. В някои Затова можем да кажем, че някои определени политики в България биха могли да се определят като такива. Може определени идеи от мирогледа на някои, дори от представители на левицата, по мироглед, някои имат по определени теми консервативни възгледи. Но това, между другото, това е една идея за един сериозен журналистически анализ и наблюдение, да могат тези неща да се оцеят и да се изведат. Ето го сериозния журналистически анализ. Защото в България го има този аматьорския подход, за съжаление. Аматьорски консерватизъм. Изцяло политически, не само консерватизъм, дори и социализъм. Ти къв ще ставаш, аз ще ставам политика. Ами къв ще си, ами чакай да видя са. Той е такъв, той е ляв, другия десен, третия ми, за мен няма място, значи аз ще бъда ли лав, примерно. По същия начин много хора казват, че имат приятели в социалистическата партия, стават там членове и казва, аз ще стана социалист, също време по мироглед, той е с така по-десни убеждения. Това е така детинското на българската политика и това нещо го има, така че един сериозен анализ наистина трябва да се сложат от една страна политиките и действията, които се имат, и хората от срещи, те да могат да бъдат определени там, да се види при колко и в какви ситуации имаме консервативен подход, кога имаме социалистически подход и така нататък. Еми ето го детето до вас, социалист по душа, либерал по чувствителност към човешки права, но за да си играе с приятелите, се прави на консерватор. Така ли е,
колега Кръстев. Оценявам чувството ви за хумор. Не, не е така. За разлика от някои воинстващи либерали, които дори присъстват на в студиото и са водещи на предаването. Не, не е така. За съжаление, със съжаление отбелязвам, че дебатът за консерватизма в България често и анализът му от журналистическа гледна точка често се намира в наше ляво. Много по-приятно би било, ако консервативните политики се обсъждат действително от по-скоро дясно мислещи хора, тъй като консерватизмът е реакция на на процесите, които ние наблюдаваме в обществения живот и в политиката. Нормално е през 2020 година тази реакция да бъде по-скоро срещу ляво-либерални политики поради международният и консенсус, който те постигнаха през последните десетилетия, управлението включително и в Европейския съюз. И тъй като говорим за Европейския съюз, ние видяхме, че след последните европейски избори през месец май миналата година, че традиционната коалиция между център-дясно и център-ляво се разшири, но не в посока на дясното. Тя се разшири по-скоро към крайно ляво, включвайки изключително много от зелените политики и от политиките, които бяха заложени от представителите на зелените партии в отделни страни. Включително притеснително е, че и новият президент на Европейската централна банка говори за преминаване към зелена икономика, вместо да се ангажира с реалните проблеми на европейската икономика, които са видни, които всички икономически анализатори са обсъждали през последните години преди изборите. Тоест, много е важно, когато говорим за зелени политики, дали в България или в Европейския съюз, да знаем, че има консервативен прочит на тези зелени политики и представители на тази консервативна мисъл могат да участват в дебата, те не са изключени от него. Сега, ако прехвърлим за миг към една хипотеза в български реалности, възможно ли е на следващи парламентарни или по-скоро след следващи парламентарни избори да станем свидетели на коалиция, която е, да речем, ГЕРБ, СДС, който сега в момента е партньор на ГЕРБ, и Демократична България, където като равноправен сегмент участват зелени. Именно през формулата на Австрия, а и с оглед европейските предизвикателства. Дори в момента, ако Демократична България и СДС бяха в парламента, те не можеха да бъдат от страната на БСП и на ДПС. Така че при всички случаи, колкото и така нашите приятели от Демократична България така критикуват и управлението, и индивидуално господин Борисов, те така не че щяха да бъдат в някаква форма на коалиция. Това, че политическата им тактика изисква да и се насочат към избиратели, които са против това управление и които не харесват лично господин Борисов, ги кара да говорят едни неща, не означава, че, както си говорихме при вас в студиото, да си правят тайни срещи по Бояна с господин Атанасов и така нататък. Но това, което на мен ми се иска и за което аз работя и ще работя като член на Националния съвет на СДС, това е, че наистина Съюза на демократичните сили би трябвало да поеме ангажименти за определени зелени политики. Има нещо, което в България, дори в Европа, между другото, не се говори. Това е така наречения зелен брутен вътрешен продукт. А това е брутният вътрешен продукт минус разходите, които са необходими да се изчисти замърсяването от това, за да се достигне брутния вътрешен продукт. Защото, примерно, китайската икономика има общ висок брутен вътрешен продукт, но зеления вътрешен брутен вътрешен продукт става много нисък, защото голямото замърсяване, което те причиняват, то там отива до убийствени размери. Има градове, където от прах не можеш да видиш на 5 метра,
разходите, които ти трябва да изчистиш, това, което си замърсил, за да произведеш нещо, са повече от печалбата ти, която имаш. Така че това е един първи критерий, който в Европа трябва да почне да се въвежда, т.е. да се произвежда и да се работи умно и да се мисли и за последствията. От друга страна, се вижда, че обществото все повече е загрижено за своето здраве и за своя комфорт на живот, който изисква зелени улици, по-големи разстояния между блоковете, което пък лични интерес на инвеститорите ги кара да строят повече. Това е застъпено и в политиката и тезите на госпожа Фандъкова, която отиде към промяна и на градоустройствен план, към нови изисквания за интензивност на строителството и така нататък. Така че това са неща, които наистина са противоречи. От една страна трябва да разрешиш на човека, като има място, да построи повече, но в същото време пък обществения интерес изисква да има определени отстояния, за да може комфорта на останалите да бъде по-голям. И именно тук е разликата между консерватизма и либерализма, защото консерватизма, нали, започва от това, че трябва да бъде добре за отделната личност, но в същото време трябва да се мисли и за общото. Така че една от основните характеристики на консерватизма тук би могла да намери голямо приложение. Само че аз ще въведа малко по-различни критерии и нива. Това, за което говорим, би го определил като неизбежни политики, съответно неизбежни компромиси в политики, ориентирани към проблемите на деня. Ден след ден трябва да се решават прагматични проблеми. Политикс. Има обаче едно друго ниво и това е много точно, когато говорим за Европейския съюз. Нивото на визията, какъв и как да се развива Европейския съюз, от тази гледна точка, формули като австрийската консервативно-зелена формула, какво по-скоро ни обещават да се работи в посока на федерализиране на Европейския съюз или по-скоро в посока на отстояване на принципа Европа на националните държави? Може ли да се направи такова предположение, ако допуснем, че тази формула се мултиплицира и на други места и стане някакъв вид доминиращо? Дали ще стане доминираща, предстои да видим. Шансовете за мултиплициране на този модел не са малки, най-вече заради тази прословута зелена вълна, която има в европейската политика през последните години. Ако можем да вземем обаче пример от България, където имаме нагледен разрез на една такава коалиция, между партия, която поне при създаването си се определя като консервативна, именно Демократи за силна България, представители на либералната политическа доктрина, по-скоро ляво-либералната политическа доктрина от страна на Да, България и съответно представители на зелените, не съм сигурен точно наименование в момента на партия, мисля, че е зелено движение. Това е тройна коалиция в рамките на тази една малка извънпарламентарна коалиция. Ние обаче виждаме, че две е по-голямо от едно. Виждаме, че две по-скоро леви партии успяват да надделеят върху над една обявяваща се за дясна партия. И виждаме, че дори авторитетна фигура, като бившият председател на Демократия силна България Радан Кънев, в момента бива атакуван яростно от страна на представители именно на тази коалиция, привърженици по-скоро отколкото представители, които го атакуват заради част от гласуванията му в Европейският парламент, които те определят от една страна малко по-въздържаните му тези спрямо новата зелена сделка на Европейския съюз и съответно въздържането му при гласуването за подкрепа на документ като Истанбулската конвенция. В този смисъл едно консервативно зелено коопериране би работило до тогава, докато консерваторите са с очевидно мнозинство. А когато консервативните политики биха могли да влезнат в симбиоза с зелените и да се постигне някакъв
допустим компромис. Така. Когато силите са изравнени или когато зелените и по-скоро ляво-либералните представители придобият достатъчно сила, за да се наложат над консерваторите и над консервативните политики, тогава ние виждаме абсолютното им изтриване от политическата програма и по-скоро опита им да бъдат премахнати от дебата. Стандартни условия след такъв отговор следва да бъде адресиран въпрос към другия събеседник. Сега обаче ще отделя минутка за тези, които евентуално са кандидати за следване по журналистика или следват журналистика, за да направя едно разяснение. Въпросът, който зададох към Михаил Кръстев, беше двустепенен в своята сложност. Първо, заложих като презумпция евентуално мултиплициране на коалиционна формула консерватори зелени. След което попитах, ако това се случи, каква визия за Европейския съюз се очертава? Дали ще върви към федерализиране или към отстояване на принципа на националните държави? Както често се случва, когато се зададе сложен въпрос, отговарящия може да си избере едно от нивата, ако не иска да отговори на другото. Избира си, говори, докато водещия забрави какво всъщност е попитал. Затова, уважаеми бъдещи колеги, помнете какво питате и когато някой избяга от отговора, му го върнете макар и след 8 минути разгръщане на половинчатото ниво. Какво ви попитах колега Кръстев? Ще се опитам да допълна отговорите си, така че да останете удовлетворен от него. За публиката, която иска да види как се прави. Високо интелигентната публика на телевизия Европа със сигурност е запомнила вашия пълен въпрос. Да. Така че аз ще го допълня, за да бъдете кратко, за да може и другия гост не забравяйте, че има и друг събеседник. С оглед на това, че зелените политики са по-скоро федеративни, с оглед на това, че зелените призовават за въвеждане на цялостна европейска политика по отношение на енергетиката, например и на икономиката, във връзка с преминаването към нисковъглеродна икономика до 2050 година, теза, която те защитават толкова яростно, че беше наложена дори и в новата Европейска комисия, то по-скоро ще допълня отговорът си, за това казвам, че го допълвам, при придобиване на надмощие и достатъчно сили от страна на зелените и по-скоро ляво-либералните формации, то бъдещето на Европа се вижда по-близко до федеративното, отколкото до Европа на нациите. Въпросът не е дали това бъдеще ще бъде толкова федеративно или по-скоро национално. Въпросът е на каква цена ще бъде постигнат този това компромис, е ако се стигне друг до него. Тип анализ. Кулминацията това на е друг тип въпрос, отговор, който предполагам, че ще бъде зададен. Би бил зададен утре, в други ден или когато направим такава тема отново, защото имаме още 3 минути до края на този иначе много интересен разговор. Как мислите ви? Същия въпрос е. Същия въпрос изисква да се влезе и в спор. От гледна точка на теорията наистина е така. Зелената политика преминава границите на отделните държави, така че нормално да се отива към едно по-общо решение от повечето държави и наистина към федеративна Европа. Между другото, друг въпрос ще ви задам в края. Пак може да го вкарате и в този контекст. Трябва ли премиера Бойко Борисов в четвъртък на 8 или когато е 8, може и да е в сряда, да отиде в Истанбул, където е получил покана за откриването на Турски поток? След като е получил покана, според мен трябва да отиде, а вече какви тези ще защитава в своите изказвания, тук вече има различни нюанси. Ние сме си говорили с вас с сложната позиция на България, с това да балансира между интересите на три основни властови центъра в света в момента. Да. Така че
Трябва да отиде, но трябва много, много да внимава какво ще каже, какво ще покаже и така нататък. Но когато ти дадат такава покана, неотиването е много грубо и не би се приел добре. Мартин Табаков също изтъкнат така млад идеолог на консерватизма. Има една не е ли така? Така е, да. Защото кимнахте много значително. Така, повтарям. Мартин Табаков също е един изтъкнат идеолог на младежки идеолог на консерватизма. Има една публикация, в която призовава господин Борисов да не ходи в Истанбул. Вие до коя теза сте по-близо? Тази на господин Юруков или тази на господин Табаков? С по-кратки думи, значи опитвайте се, започнете отговора, така че да свърши на време. Една минута. Мисля, че точно вие сте последният човек, който би трябвало да прави забележки на хора за във връзка с приключването на предаването на време, но все пак, ако трябва да разсъждаваме от гледна точка на казаното от господин Борисов преди броени дни, при инспекцията на строежа на, той го нарича Балкански поток, не Турски поток, Там се открива Турски поток, а тук е Балкански, поток. Точно така. Тъй, че посещението на господин Борисов при откриването на Турски поток и защитаването на тезата, че България отговаря единствено за построяването на газопровода на територията на България и съответно са спазени всички разпоредби и изисквания на Европейската комисия, то аз не бих могъл да кажа, че би имало вредни последствия за България едно евентуално посещение. От друга страна, само извинявайте, енергийната при 10 години Европа нямаше енергийна политика, но вече има, така че отношенията и с Газпром и с енергийните доставки, европейска политика на европейско ниво, така че господин Борисов нито може да попречи, нито може да помогне, така че трябва да се спази протоколната учтивост в случая. Аз пък бих предложил следното нещо господин Борисов да каже. Ние се присъединяваме към позицията на Съединените щати в оценката им за Северен поток 2 и Турски поток. Няма да отида за откриването на Турски поток. Каня обаче господин Путин и господин Ердоган на откриването на Балкански поток, който е друг. Ето ви прекрасно решение. Булевард Витоша и Мария Луиза. Да се разходят по булевард Витоша и по Мария Луиза. Новини, благодаря ви за участието.